2009 година, ако се спомним, имаше тогава избори. И ние в Баня тогава проведохме най-хубавото събрание, предизборно събрание. Това се подчерта от хора, които са присъствали, не наши съмишленици, да, по нейни показания, най-хубавото събрание. И какви са резултатите? Предложихме кмето тук от Баня, за кмет. Радон Бояджиев. Да, Радон Бояджиев, да. Аз бях тогава застъпник към комисията. Той получи малко гласове. И аз мисля, че има авторитет. Много отворен мъж, той заслужава един народен представител. Но някак си в завода е бил някакъв началник, там се държала нещо като малко началнически. Що не си държиш близко до хората, хората няма да те обичат. Нали така? Той не искаше да се декларира, че е македонец. Да. И това му изигра шега, лоша шега. Добре, но той, когато го поканихме ние да го издигнеме, той не предупреди. Нали, издигате ме от вашата партия, обаче никакви ангажименти нямам аз. Нали, не съм македонец. Обаче по друго мислеше той. Той направи къща. Ще стане, вика, това ще направим клуб на мой един ден. Той мене е споделил така, вика, тази партия има бъдеще големо. И ще направим клуб в неговата къща. Атанас Манушки, Бачело живее в Разлог. Предложихме него за общински кмет. Също като застъпник той получи много гласове, 182 гласа. Не сме очаквали, че толкова много гласове ще получи. И благодарение на нашата гласова Баня имаме общински съветник от мой един ден, който беше като балансьор, се получи. В съвета играеше голема роля. И там трябваше да закрие едно училище в Готово, доколко знам, той е причината да не се закрие. Значи балансьор е бил, един човек му е бил вече. Добре, той беше началник към ДЗИ-то, Държавно застрахователен институт. Мина известно време съкрати института заради на него. Представи си какво е. Не е само там, и на други места. И след това, по-късно, това възстанови, това си го върна. Но това вече минаха няколко години, доколко знам Станко. Ти после запознат. Но все едно да това е история. Значи, понеже се и кандидатира за кмет, сега дай, че закрием, деца че изгориме заради бахата, чергата, нали? Само и само да не е той. Първоначално Бай Данчо, когато дойде тук за пръв път, верно хората малко го уважаваха, но след това той тръгна срещу нас, срещу нашите идеи. И два-три пъти едва тук да се опитва да събира хора, да провокира. И аз го съм падил с насила. Самите членове го падах. Що ки кажеш за Стоян Георгиев? Каква роля игра? Стоян беше по-справедлив, Стоян имаше в него тактичен човек беше и горе-долу той знаеше какво да прави организация, как да действа и как да процедираме нещата. А кой обикалиш всека неделя тук, по Пиринска Македония? Кой обикалиш? Не мога да си помня сега точно. Стоян Георгиев не беше ли това? Първо беше Стоян, след това едно друго момче, младо от Гоце Далчев идваше. Ама не мога да си помня сега името. Познаваш ли го Стоян Георгиев? Стоян, колко пъти сме били с него. То кой е? Да, ти си. Аз се отнесох за Бай Данчо право. За Бай Данчо. Стоян, да не. Някакви насилия от страна на това не е имало. Аз не съм се страхувал да заявя, че съм македонец и такова, но не ми е правилно нещо. Често са го обращали под формата на шега. Какво като си македонец? Обаче то не е така. Дали, като си македонец, то си имаш друго самочувствие, друго усещане, друг мироглед имаш, друго гледаш на нещата и така. И така, нали, до демокрацията, дойде демокрацията и викам, след стана него. И за първи път, я тогава не участвах, когато в Благоевград бяха събрали там да регистрира организацията и дадва по телевизията там от съда, когато излизах. Тебе не знам, не си спомням дали те имаше там на това, ама Йордан Костадинов знам, че го имаше там. Това не е регистрира. И почна, Стоян няколко пъти идвал тук, тръгна той тук по това.
да прави организация, да прави такова и аз с него по Елешница насам. Така и стигнаваме, създаде се една доста сериозна организация, но за зла беда това е характерно за балканските страни и не само за балканските. Стремежа за лична изява, за вождизъм наделе и Йордан тръгна против Стоян. Иска той да води дружината. И така и се получи едно разцепление, създадоха се едни такива неприятни отношения между хората и такива големи организации като Елешница, нали, която имаше към 80 човека членове, която играеше там в селото, нали, организацията, решаваща роля за някои политически въпроси, тя ги решаваше там. И имаше едно момче, той иска да стане кмет. И я му викам, айде, кандидатирай се, викам... За Иван Сковорданов? Иван Сковорданов? Не за Сковорданов, преди него... Наско Папа Танасо се казваше. Той застане кмет и вика, бе, аз съм готов, вика, ама не знам, омото, вика, как ще реагира. Викам, я че ти осигура на омото, викам, гласовето и кандидатираш се и стана кмет човека. Там благодарение на организацията. По-късно, като трябваше да събираме членове тук на ново, нали, партията. Партията до кога беше 99-та година изборите, след това малко време има конгрес в Кресна. Доколко спомням, бехме 218 човека. Всеки взимава знаме, развела македонско знаме и минава се няколко дена. Любен Корнезов от БСП сбира 52 члена на Народно събрание и съкратия партията. Знам един приятел от Прилип. Неговата жена се казва Вера. Нейният баща е бил пръв учител в баня. Откъде? Пецановски. От Прилип. Даже некролог ми дадоха за него. Искаха да го включа в тази моя втора книга, защото не е издадена. Благой Пацановски се казва. И те разправят. Той е, нали, бил тук. Дошъл е Борис Вапцаров. Нали, тогава партия голем. И след това се отрича, иначе такова радост е било от македонски учител идва тук. Тук народ се стекал много. Ето, те дъщеря му разправят тия неща. Сега не знам инициативата дали беше на Сингартийски, нали, заея се тя в Гоце Делчев, нали, на приятия Омо един ден, регистрира се партията. Регистрира се и си почна нормален, легален живот. Всичко. И дето спомена той за тая конференция на гара, това в Кресна, на тая конференция имаше представители от Скопие, тържествено всичко добре мина, така. И дойдоха изборите. И ние така партията почна да се готви да участва самостоятелно в изборите. Издигнаваме кандидати тук, в Разлог, навсякъде, в Гоце Делчев, нали. И на изборите в Гоце Делчев 2 села печелия изборите. Ние тук вкараваме един общински съветник и в Гоце Делчев един общински съвет. И уния господа рекла, чакай бе, тия ще се кача, ние ги познаваме под леглото, а тия ще се кача на леглото. И събрава се там тогава и Конституционния съд рекла, незаконно е регистрирана партията, забранява се и така. И после всички акции за събиране на подписи, на това сме участвали тук, какви ли на усилия, не и така. Някой се шегува тук с нас, ма вие сте, вика, нелегални. Дали сме нелегални или незаконни, викам, то е все едно. Казвам се Иван Букурашлиев. С Байто сме работили заедно и съм споделил някакви работи. Също го знае Гарганелов. Да. Нашите са от Карачой. Значи, моят дедо, на който съм кръстен, това е серско ли? Карачой тук. Не серско ли е? Какво е? Серско е. Драмско, айде. И тогава дедо ми, на който съм кръстен, той дойде тук с остримата братя и така. И сега най-големия брат и я сме кръстени на него, Иван Букурашлиев. Все интересно е това, което съм господин на Байтоше.
Иван Букурешлиев Гаргарелов го знае. Той лежал 12 години в затвора по македонския въпрос. Иван Букурешлиев. И кога съм бил на 13-14 години, излиза той от Сливенския затвор и там във Варна ли е бил, и до Сливенския знам. И го разкарвам я така, една неделя ни гостува. Но я какво да разбирам, на 13-14 години бех, турил едни очила, там от белото едно беше си разводи очите, но намира начин, жени се от тето и заминава в Австралия, бега наново. И сега интересува друго, че той има две момчета, големи, над 40 години, Жорж и Петър. И този Жорж преди една неделя идва от Австралия, кореспондира с моята дъщеря и в София Брачида, и тук идва. Да, идва в София и в Гоце Делчев. От тогава това нещо му задачи 12 години да седи в затвора това. И след това, както каза и Станко и другите, просто човек като отиде от тук по България нагоре и веднага те кръщават македонец. Поресме от това. И аз съм завършил там Христо Ботев в Перник. Маке. И имам приятели, които и се да дойдат. Има един, както е на Гурко, 3 мандата изкара Стоян Бонев Николов. Сега ми се обажда, Маке идвам, искам там на топлата вода и така. Лилко много право го каза, трябва борба, нещо. Сега, във връзка с тази работа, аз сестрата я накарах да подпише заявление и го има. Заявление едно друго и къде не съм я водил едно друго. Като македонка и така. И съм бил в Креса на това, в Гоце Делчев, така. Въпросът е на тоя Бербатов, той беше към Костадинов, сигурно. Така работихме с него. Повече се теглеше към Костадинов, той дозаше само да пие. Иванов Милик не се среща. Той ни давай така. Той с него сме работили заедно в това и много сме това, но лошото е колко сме големи и какво е това разцепление. Нещо трябва да се направи в това нещо. Колко пъти правихте контакта група да се помири? Йордан, нали знаете как беше? Да. И благодарение на какво... Байданчо жив ли е? Жив е този идиот. Дека е? Сандански. Още е председател. Едва оде 86 години. Той не е за ръководител. Нищо не изляза от него. Виждаш ли, защото викат хората. Знаят го. Хората бега половината заради него. Тя беше голема, Омото беше едно време голема организация. Беше отстояно Георгиев всека неделя обикаляше. Всека неделя. 3 обиколки ми из България. Я пък се поотнесох за това нещо. Така ми е, главата ми е така. Аз си ти знам името, но иначе късе па започи нещата. Важно, кое е истината? Стоян Георгиев играе ли положителна роля? Та ти изигра роля да се задържи организацията след Байданчо като бега. Като се дръпна той, Байданчо полека се... Хората го избега, не се дръпна. Не, и той се усети. Я го усетих, че и той се дръпна малко. И той първо беше много настоятелен и след като видя, че хората не искаха да работят с него и той полека се пребра. Тук вече 2-3 пъти се опитва и след това вече не е стъпал тук. Виж, в Разлог и Баня беше отдел. В Разлог беше там имах моя група там. И тя ми се обадя по телефона и викам, няма смисъл да се занимавате с него. Ние се сме отдавна разбрали с него. Няма смисъл. Ама такова беше се. Всеки искаше, той... Не знам къде мислеше той по тия неща. Нещо... Той е сребролюбив човек. Може би това беше причината. Той значи, още продължава да говорят, че Стоян Георгиев е бил човек на държавна безбедност. Веруваш ли в такива? Това няма. Те хората на него приличавате. Ние знаехме всичките колко чини. Тала ние имаме хора, които контактуват с други тия странични хора, които знаят горе-долу кой каков е.
до некъде. То не може всичко да се знае, но има някакви тайни работи, които да се чува. Ама за това е. Важното е твоето, ти като ръководител тук. Не, още си имаме, още си не. Нашата организация тук има още, не сме дейни вече. И аз се отстъпих на едни млади момчета тук. Обаче не ме харесва. А Сковерданов, как е той? Още? Той има ферма тук на банята. Нашата баня там. Дали, Ако искате, запрете. Дали може да го видим? Запрете там, сега като се връщате къде това. Преди банята отгоре има къщи там. Той там си седи, там е такова. Костадинов прави в Американския университет, се прави на конгрес. И вече от тук отиваме, нема никой. Така предполагам, той не се ли толкова досети, за тога мисля като неутрална територия, че е възможно. Обаче не се ли усети, път властта няма да позволява. И се вратим около университета, бяхме най с това сборката преди, там се бяха се вратиме, идва жената на Любен Коцелов. Бегайте, вика, арестуван, Йордан арестуван, Бождар е арестуван, още при влизане в Гоцеданчев. И вече разпръснахме си и така, това да правим. Знаем. Сега по-късно какви срещи имаме. Имаме среща за обединение в Благоевград срещата. Двете партии за обединение. Двете крила. И сега още постигна така до някакво споразумение, обаче накрая пак Йордан беше с Борис Павлов. Обаче накрая пак какво стана? Личеше си, че той иска да вземе върховенство към партията. И вече се разбрахме, че не може да стане, нали така? И излизаме всички, я бе пане забравил. И се връщам и слушам, той вика, и ще малко трябва да бейме натиснали. Значи малко още е трябвало да бейме и притиснали и готово да взема така, върха обаче не се получи. Да. Йордан, вие знаете кой що е неговия капацитет. Да. Той така направи, че второ околийско ръководство на 5 души се отцепия, Сухаро беше околийски, иска да изключи 2 момчета, не го прия и он се отдели с още други 5 човека, ново околийско. А в старото околийско учи делегациите, секциите на Струмешница, на Скрът, на Яворица, на Ключ, на Габрене, на Коларово, Самуилово, Елешница, на всичките села, Беласица, не е Елешница, всичките села, а той 5 човека, само и само, на баня тука, гласува 2 петрички околийски, за да може 11 на 8 да вземе ръководството. И аз отидех, му стиснах ръката, викам, стига Македония да върви организация по-добре с тебе. Но, ето, след 1 година разбрах го от Илия се Гоцеделчев, наприя си, един демократско решение, нали? Ой, да Благой бега, други, трети, сите избега от него. Е това, той винаги говори за обвинение, ама като той се бега от и няма кой да гласува за него, няма кой да го избере. Те са малко хора, знаеш. Неговият авторитет падна, а при нас идва народа, въобщо, всекъде. Трябва да съберем 5000 подписа. Събрах се 5600, доколко спомням. Ние в Бана събрахме, мисля, че 62, не знам, 54. Сега у дома... Да, у вас се аз знам, че бяха 62 члена, които, нали, отивахме по къща, обясняваме за какво, с драго сърце се станаха членове. Добре, ама мина няколко дена по къщите наред. Откъде е тази полиция, откъде е държавна сигурност? Разбра и хората, кои също са, и наред по къщите изплашиха хората. И това вече и при мене. Ти как си? Вика, били са участник в основна секция, да, участвам. В конгреса съм участвал съм. И вече като, знае, не съм вече известен, защото аз съм известен по-отдавна. Така забри даже да кажа, че даже имаш тук партиен секретар, Шакин. Допреди бяха всички македонисти. Шакин? От Драгнища беше партиен секретар. Той беше началник на МВР в Петрич. Той е друг Шакин. Били в Петрич и в Разлог. Да кажа па случая как иде. И сега, понеже знае, че аз съм така с македонско съзнание ориентиран, и ми праща да чета книга. Историческа справка по македонския въпрос.
да ме разубеди, че вече има тук нови македонци. Нема това нещо, което не се е случило в мене и не се случва в моето съзнание. И така, и до последно във всички мероприятия може да похваля, че тук ние сме активни. Винаги, ако трябва Христо, нали, като околийски така, всички, нема мероприятия да сме пропуснали. Ако трябва 20 души, 20, ако трябва 30 събери. И става се благодаря, че сме активни и за всички мероприятия, проведени там, Тешо, където трите и четвърто мероприятие повече в Царов, когато честваме тук на 8 декември, рождената дата, и даже провеждаме след това събранията в баня. А там, където са клуби, една стая специално, там са провеждали. Последното среща са тая година в Царов часа, път тук път една механа чествахме. Тогава развивахме доста добра дейност и просветна дейност. Получавахме и от Македония, от Републиката, получавахме материали тук, вестници, Македонско слънце, бюлетено и други. И някак си самата Македония, нали, се отнасяше малко с по-голямо внимание към нас. Славя Македонски един ден, нали, той живееше някъде горе в Ихтиман, нали, той се опитваше. Той малко с такива анархистични наклонности беше. И един ден ми доведе една група журналисти от Скопие, долу в нашата мала, правиме там интервю, даваме това. И след известно време ми се обажда един от Битолско, от село Кокоречани. Получавам я писмо, така, нали, и аз останах учуден, викам откъде, че ми има той адреса чак в това село там. И той ми отговаря, че, нали, видели интервюто ми в вестника и оттам ми е вземал адреса и иска да контактуваме. Но след това, полека, държавата Македония намали интереса към нас и това така малко разочарова и хората. А тук получавахме ние в клуба долу, оставяхме там да се чете, не знам, един път поставих въпроса пред Стойко, така, не може и нещо, няма средства, не знам какво. Не е средства. Европска Унија прави притисок врз нас да не се мешаме во внатрешните работи на Бугарија, на Грција, па и на Албанија. А од друга страна тие вршат притисок врз нас, ние сите права им ги даваме на глава ни се качија. Тоа јас пишував во Македонско сонце, Тихомир Стојановски, Друмова и Драмова. Инаку ова што го кажавте за регистрација што не ви дале Македонец во Солун, може би го кажува прошлиот пат. Нико Сакеларио издаваше вестник Зора. Се зема девојка од Скопје, од Македонија, и во грчката црква му бараат дека е крстена потврда. И од Македонска православна црква му рекла, нема да те венчаме, не може. Ако не ме венчат, јас ќе се венчам у Скопје. Добро, дојди ке те венчам. И вика, тихо вика, 5-6 случаи имаше, сите така, значи од Солунско, од таму се живеат во Солун, се земаат од Македонија жени. И вика, на сите им го прават истото, вика, ако јас се откажев, значи да се крсти во грчка црква, пак ева, на сите им го кажам, ако ти рече први не може, кој ќе му донесеш потврда, ако му речеш у Скопје ќе се венчам, дојди, нема проблем, го признава. Тоа е тоа. Тоа е нашата. Много малко поддръжници има Данчо. Разберете го това. Данчо, като прави на Рождеска манастир, 15-20 човека най-много има. Ако дойдат от Битоле или от това Прилип, там ние бехме понили, он ги задържал хората да не дойдат при нас долу. Данчо, нема кой да му прави. А ние се сбираме много народ, от цяла България, от сега ще има, от окръга, всички са омолини пири. Що с Данчо разцепление? Да си върви, не интересува даже. Само лошо впечатление прави в Македония, че сме били разделени. Па тия скопиянци, от тия, що са изселените и битолчани наши, що не поддържат, те са разделени, викат обединете се. От вие не се обедините. Те не се обединят, на нас дава такъв. Ама ние с кой да се обединим? Уния битолчани са голема организация. И софиянци, това скопияни също.
А Данчо има 15 човека. Данчо не иска обединение. И сега говорила на Боян Бибишков, вие го знаете, ще открива събранията. Кажвално да се обединиме. Данчо, ти дай си молбичка, ки разгледа нашата партия, ки направим един конгрес, ако те избере народа, води и цялата организация. Ама той не сме, няма кой да го избере, Данчо няма авторитет. Вие всичко го знаете. Да. Ми казаха, че има скрипи от тях, ще предават в Кремен. Представление. И ние от тук вече заразени македонци с среща от тук отиваме в Кремен и останахме много доволни. Едно читалище, знае се в Кремен какво е. Нас е малка сценка, обаче се представиха чудесно. Нас и не боли за Македония. Говоря като слушаме, приказките като слушаме, това не зарежда с това децика, с енергия, с... Ние кога завърши представата, и представата беа Кирил и Методи, а глумците ги играат Кирил и Методи. И некој од публиката вика, ајде сега поповете да го благословат народот, тие актери да го благословат. И како го рекоа тоа, засвирав зурли и тапани. И ние како што бевме во костими од представата, од сцената преку ова, вртевме 2 сата оро. И кога донесава вино, песни до събрание. Голема работа, събрание беше. По Кремен. Аз мисля, че сега нема пречка. Аз гледам нашата телевизия Родина, много дават настъпувачи от Скопие. Ама нивните теми се общи. А нашите теми се Гоце Делчев, значи Александър Македонски, Ристо Шишков, Георги Кастрио, за Пиринско теми, значи нашите се патриотски, Александър Македонски. Тие им се малко проблем. И там има оня Ванчо Тарабунов. На не те лазе никој. Театър не може да стане. Песни може. Кој ќе може ќе те пустиме. Значи песни можеме и не може. Театърът ти ќе го погониш народот. Они кога во Лерин одат ги пуштаат деца да кажуваат. Сега на Лерин, например, ќе пуштат некој девојче и ќе каже 2 збора поздрав. И сега полека чекор по чекор. Ако сте биле таму во Лерин, илјадници луѓе на ора се патени. На Илинде. От кога така се чувствам, просто така, от кога имам това македонско съзнание. Преди казармата, аз съм бил на 18, обичах много да чета. И поведа книгата "Борбите на македонския народ за национално освобождение" от Диньо Кьосев. И от тогава разбрах, той пише съвременната история на Македония, Илинденско въстание, събитията в Македония, и от тогава вече в мен зароди това македонско съзнание. Македонец съм откакто се помна. Не знам да съм бил друг. Нали, когато почнах да чувствам там, да чета по документи какво съм, навсякъде ми е писано македонец. Вика, ако искаш, идти в Македония. Вика, аз съм роден тук. Това си е една... Вика, аз съм в дома, я не съм на друга начин. И е трудно, не, хората приема като такова кауза да са македонци, ама и е страх и да се обада. Просто чувстваш го, че е таков, но не смея, не смея. Цял живот страдам, но съм горд от съм Македония, защото вас ви гледам така, предани момчета, обичате Македония. Това е смисъл на живота.